Как да изберете правилния бизнес? 10 златни правила. Здравейте, приятели! Днес ще поговорим за това, как да намерите бизнес, който е най-подходящ за вас. Ще ви дам 10 златни правила, подкрепени с примери и истории от реалния живот. Ако сте готови, нека да започнем. Правило 1. Първо създайте пари, после структура. Защото когато започвате бизнес, най-голямата грешка е да изградите структура първо. Офис, склад, персонал и така нататък, преди да имате приходи. Ето ви пример. Познавам човек, който се занимаваше с продажба на резервни части за камиони. Той работеше като менеджер в голяма фирма и имаше достъп до клиентската база и доставчици. Един ден е решил, естествено, да напусне и да започне собствения бизнес. Първоначално бизнесът му беше доста добре и потръгна добре, защото той вече имаше клиенти. Но след като той започна да разширява своята структура, на голям офис, назначи много хора, разходите му станаха твърде големи. Накрая фирмата се разори. Така че първо трябва да печелите пари и чак после, когато вече сте тестирали бизнеса, като имате доходи, тогава вече разширявате структурата. Правило 2. Открийте нуждите на хората. Бизнесът е успешен, когато задоволява реални потребности. Анализирайте какво липсва на хората в района или нишата, която разглеждате. Ето ви пример. През 2012 в Крим, това е един град, беше изключително горещо лято. Един предприемач предвиди това, като изследва прогнозите на времето. Той загуби голямо количество вентилатори, а търсенето беше толкова голямо, че последните бройки той вече продаваше по 3-5 пъти по-скъпо от нормалната им цена. И въпреки всичко хората са го купували. Още пример. В Паттайя, Тайланд, руски туристи имаха трудности с предвижването, защото местните таксиметрови шофьори не говореха руски. Един предприемач започна услугата – таксита с руски шофьори. Бизнесът му стана изключително успешен, защото той решаваше конкретен проблем на туристите. Така че намерете незадоволена потребност и предложете решение. Така ще създадете стойност за клиентите и ще получите успех. Правило 3. Търсете висока доходност. Малкият, но стабилен доход е капан, в който хората много често попадат. Целта ви трябва да е по-значителна печалба. Например, собственик на салон за красота генерираше 500 лева чиста печалба месечно след всичките разходи. Той работеше много, управляваше персонала, правеше маркетинг, уреждаше от отчетност, счетоводство. Но за тези усилия той можеше да печели същата сума като наемен работник с много по-малки усилия. Не се задоволявайте с малката печалба. Бизнесът трябва да носи доход, който да оправдава вашите усилия. 4. Комбинирайте голямо търсене с вашата страст. Успешният бизнес съчетава утвърдено търсене на нещо, което при това вие обичате да правите или в което сте експерт. Например, човекът, който обича рисуването, може да направи следното. Той може да създаде студио за графичен дизайн. Той може да стане фрилансър и да работи по поръчки. Той може да създаде курсове за рисуване и да обучава хората. Същото важи и за другите сфери. Например, ако знаете чужд език, можете да предлагате както преводи, така и да водите езикови курсове или дори да създадете онлайн платформа за автоматично обучение. Бизнесът трябва да ви е близък или като страст, или като експертност. 5. Анализирайте търсенето. Има два типа търсене. Очевидно, това са продукти или услуги, които са видими навсякъде. Кафе, смартфони, дрехи. Или скрито. Това са продукти или услуги, които не са директно видими, но са от съществено значение за производството или функционирането на други неща. Например, вместо да продавате кафе, вие може да продавате резервни части за кафемашини. Това е ниша с скрито търсене, където конкуренцията ще е много по-ниска. Търсете ниши с скрито търсене, където конкуренцията е по-малка, а възможността за печалба по-голяма. 6. Проверете онлайн интереса към вашия продукт преди да инвестирате силно.
Вижте дали хората търсят наистина това, което ви предлагате. Защото без да проверите предварително, можете да изгубите доста пари. Как да го направите? Използвайте WordStat, разбира се, в Google Analytics. Въведете ключови думи за продукт или услуга и анализирайте обема на търсене на този конкретен продукт или услуга. Например, ако има 10 000 търсени месечно за пясъкоструен апарат, това означава голям пазар. Но ако има само 100 търсения, значи вероятно няма смисъл да се занимавате. Така че задължително при започването проверявайте търсени предварително, за да намалите рисковете си. 7. Колко сделки реално вие можете да обработите? Преценете броя на сделките, които можете да управлявате спрямо вашето време и ресурси. Например, продаването на кафе изисква хиляди транзакции за добра печалба, докато продажба на автомобили или недвижими имоти може да донесе същата печалба с доста по-малко сделки. Изберете бизнес с обем на транзакции, който отговаря на вашите възможности. И правило 8. Колко дълго сте готови да чакате за плащане? Бързината за пари е доста ключова. При продажбата на кафе получавате пари веднага, но при продажбата на недвижим имот вие можете да чакате седмици, а понякога и месеци, докато сделката се завърши. Например, имах приятелка със сватбения салон и при нея клиентите са избирали рокли с месеци, но въпреки това, въпреки този дълъг срок, високата печалба си струваше чакането. Така че изберете бизнес според времето, което сте готови да чакате за плащане. 9. Използвайте колективния разум. Създайте списък с 20 бизнес идеи и го дайте на 5-10 човека от вашето обкръжение, на които имате доверие. Помолете ги да изберат най-перспективните идеи. Никой няма да ви ги открадне, не се притеснявайте. Колективният разум често помага да избегнете субективни грешки, които иначе не бихте ги забелязали. 10. Тествайте идеята без риск. Преди да влагате средства, проверете търсенето с минимални усилия. Пуснете обява в OLX, в Базар.bg. Направете рекламна кампания в Google Ads. Направете някакво по-лесничко сайтче с минимални усилия. Създайте група в социални мрежи, в Facebook. Навсякъде поставете така, все едно вие го имате този продукт, без дори да го имате наличен. И дори можете да записвате клиенти в списък за доставка. Тестирането е ключът към успешен старт, без да рискувате излишно. И помнете, най-ценното в бизнеса са клиентите. Намерите ли клиенти, всичко останало ще се нареди. Надявам се, че тези правила и примери ще ви помогнат. Успех и нека силата бъде с вас. С вас беше Сергей Гринглас. Приятна вечер!